осъдиха община Хасково за неиздаден акт 16 на ретросалона. 4 от 10 прегледани хасковлии са в риск от глаукома. Две нови еленчета са новите обитатели на Хасковския зоопарк. Добър вечер на 9 юли. Вие гледате новините на ЕТВ. Община Хасково е осъдена заради неиздаден акт 16 на ретросалона на бившият кмет Георги Иванов. Това съобщи градоначалникът Добри Беливанов. Подаден е и още един иск за мълчалив отказ за удостоверение за въвеждане в експлоатация на друг обект – сграда до училище Христо Смирненски. Според Беливанов има много оплаквания от фирми за забавени преписки, а той не може да се свържи с главният архитект Деляна Панайотова, която е в болнични. Ретросалонът е собственост на Павел Иванов, син на бившия кмет на Хасково Георги Иванов. Справка в административния съд показва, че решението на магистратите от 21 юни. С него се разпорежда главният архитект да се произнесе по заявление за въвеждане в експлоатация на сградата. Според Беливанов, иск срещу общината за издаване на акт 16 е имало и за друга сграда, постройката до училище Христо Смирненски, собственост на Иван Петров, също близък до Георги Иванов. Възможно е да има основание да се откаже на приемателна комисия, може и да се приеме, но това трябва да отиде според мен комисия. Сигурност няма назначена такава комисия. Не. Въобще не за това решение по ние, нали? Така се таксува мълчалив отказ. Според Беливанов, заради липсата на акт 16, общината губила и данъци. Кметът твърди, че в строителния сезон имало и много други сигнали от граждани и от фирми за забавени преписки. Ето защо предстои проверка. Ще направим една инвентаризация, какви обекти са закъснени, как и тогава да не говоря така, без да имам необходимата информация. Междувременно главният архитект Деляна Панайотова е в продължителен болничен от началото на юни до 26 юли. Кметът Добри Беливанов я търсил за разговор. Тя не се явила. Изпратена е и нотариална покана. Всеки може да се разболи. Работа трябва да върви. Носят се слухове, че искате да освободите. Възможно ли е това да е причината да взима тя болничен? А вие имате ли и такова намерение спрямо? Пак го повтарям. Исках да разговарям с нея, да видим, да подобрим нещата, могат ли, какво можем да направим, за да може да върви по-добре. Имаме забавени преписки, има оплаквания от фирми, че се бавят, има си някакви обективни, другаде, може би и субективни причини. Това беше. И след това вече след късненето уточним, ще ме преценяваме каква организация да правим. Дали ще се разделяме, дали ще подобриме, да вкараме нов още архитект да помага. Това е въпрос, който трябваше да го решим с нея, но да се надяваме, че ще оздрави и ще дойде. Деляна Панайотова каза за ЕТВ, че не е била канена на разговор с кмета, не е получавала и нотариалната покана. Тя бе категорична, че няма мълчалив отказ за двата обекта. За ретросалона е имало писмо във връзка с пропуски, които трябва да бъдат отстранени, за да бъде издаден акт 16. За другия обект до училище Христо Смирненски няма подадено заявление за искане за разрешение за експлоатация. Там са проведени допълнителни дейности, каквито липсват в строителното разрешение. На първия етаж на сградата пък е предвиден зъболекарски кабинет с скенер. Общината е поискала становище от ядрената агенция. 4 от 10 прегледани хасковлии са в риск от глаукома. Това показват данните от първия ден на безплатните очни консултации в Хасковската болница. Прегледите ще продължат до края на седмицата. Инициативата е във връзка с многото новооткрити случаи на глаукома по време на предходната кампания. Профилактичните прегледи за глаукома се провеждат от днес до края на седмицата от 8 до 12 часа в очното отделение на Хасковската болница. В първия ден на инициативата през апарата минаха 10 души, 4 от тях бяха с повишено очно налягане. На предишните профилактични прегледи от прегледаните над 90 човека открихме първоначално на 14 човека с повишено очно налягане. От тях при допълнителните изследвания се оказа, че 7 човека имат глаукома. Най-интересното е, че едно момиче, което беше на 35 години, баща е сляп от глаукома. Тя без да знае, че има глаукома, я доказахме, че боледо от глаукома. И затова решихме на ново профилактично безплатни прегледи. На лявото имаш минус 17 диоптера. Ужас. Седни на другото столче да измерим налягането. 67-годишната Мюмине Рамадан е с очила от детска възраст. Преди 5-6 години е оперирана от перде на едното око. Дошла на преглед заради продължителни болки в главата. Направо лошо стана. 5-6 минути няма да идвам себе си. Това е... Получавам най-малко
тук на мес половина повече. По-рано нямаше толкова сили. Днес жената разбра, че освен всичко друго, има и повишено очно налягане, което е най-вероятната причина и за силното и главоболие. Имаш налягане, дръпни главата. Сега на Мюмюне и предстоят редица по-задълбочени изследвания, за да се установи заболяването. Ако се докаже, че имат глаукома, повишено очно налягане, тогава се налага да се хоспитализират, понеже изследваме, правим периферно зрение. Най-вече при глаукомата засяга периферното зрение. Дебелината на роговицата, пахиметрия. И оттам установява имат ли нужда от лечение или не. Глаукомата е едно много неприятно заболяване, наследствено. И затова призовавам всички, които имат близки, баби, дядовци, майки, бащи с глаукома, да се правят поне годишно профилактични прегледи. Доктор Тянков се похвали с новата придобивка в отделението – апарат за операция на парде с имплантиране на вътреочна леща. Операцията се покрива по здравна каса, а пациентите заплащат лещите си. 50-годишна жена от Харманли е била приета по спешност в Хасковската болница. Тя е със сериозна травма и кръвоизлив на лявото око. Пострадала е в автобус на връщане от Гърция, докато се опитвала да дръпне пердето на прозореца, което се е скъсало, а пластмасовото копче е ударило в окото. На този етап операция не се налага, обясни началникът на очното отделение доктор Тянков. Тя вика дръпнах дали пердето, дали седалката, облицовката и нали има закопчалките тези, които са, пластмасата всъщност е удря в лявото око. Жестока травма. Не е за операция, окото е пълно с кръв. Днеска е по-добре. Не вижда, почти не вижда. Предполагам, че от лечението ще се оправят нещата, но травмата е много тежка. Транспортен хаос в Хасково днес по обяд. Заради строеж на кооперация в центъра на града се стигна до задръстване по едни от най-главните пътни артерии. Булевардите Раковски, Съединение и България. На място пристигна патрул на КАТ, който да освободи трафика. Дълга върволица от автомобили се изви на булевардите Раковски, България и Съединение днес около 12 часа. Изнервените шофьори чакаха повече от 10 минути, за да преминат по най-натоварените пътни артерии. Причината за проблема никой не знаеше. Какво се случва според вас? Не знам, не мога да ви кажа. Колко време чакате? Аз отскоро. Най-тежка бе ситуацията в отсечката между кръстовището на Съединение и Раковски и центъра на града. Пресечката се бяха струпали десетки коли. Разстоянието от по-малко от 500 метра се изминаваше изключително бавно. Чакате в това задръстване? Добре, до един час. Нормално ли? Не. Друг ден не е така? Не, разбира се. А какво се случва според теб? Няма съм представа. Оказа се, че причина за транспортния хаос е строеж на нова кооперация на кръстовището на улица Георги Кирков и улица Хаджи Димитър. Поради наливане на бетон, тежки камиони трябваше да навлязат в центъра на града. Това довело и до огромните задръствания. Ето е задръстване, не можем да влезем с камион. Кой трябва да реагира? Трябва някой да ни разправи пътя и къде е. Причина за големите колони автомобили се оказаха и работниците на строителния обект, които регулираха движението и спираха всички коли, за да може бетоновозите да изсипят бетона. При вида на нашата камера обаче всички работници се разочидоха. Казват, че вашите бетоновози затварят центъра. Не е верно, не е верно това нещо. Вижте, горе не могат да влезнат в такото, в самото кръстовище да преминат. Това е въпроса. Ние абсолютно от наша страна няма проблеми. Имате ли намерение да извикате КАТ, полиция, нещо да ви съдейства за регулацията? Ами, да, погледнете. Аз съм се обадил. Сигнал за кошмарния трафик подадохме и на пътна полиция. Оттам заявиха, че е нямало друго обаждане. Екип на КАТ бе изпратен веднага, а трафика бе значително облекчен. Бурята снощи отнесе част от настилката на Хасковската улица Кавала. За това сигнализираха зрители на ETV. Припомняме, че преди седмица на отсечката имаше голяма ВИК авария, а изкупа бе запълнен с чакъл. Дъждът снощи обаче отвори огромна яма на мястото. Днес аварията отново се ремонтираше. Хасковската улица Кавала бе ремонтирана заради ВИК авария преди по-малко от седмица. Тогава на мястото бе поставен чакъл. Снощната буря обаче отнесла цялата настилка. Резултатът бил огромен трап, напречно на отсечката. Не може да се мине с обикновена кола през това съоръжение, така да го кажем, недовършено изпълнение на ВИК. Наложило се местните хора да обезопасяват улицата, да, лично така? Лично присъствах
комшии, които бяха от тази улица, лично поставяха заграждение, за да не влезне някоя кола и евентуално да се повреди. Така, чакълът, който запълва от дупката, се е оказал на булевард България. С цел обезопасяване на дупката вътре били поставени зелени клони и храсти, а тя заприличала по-скоро на градинка. Все пак днес от водоразпределителното дружество отстраниха повредата. Нощната буря остави и без тролей Хасково днес. Заради сериозна авария в контактната мрежа тролейбусите не са се движили известно време. По техния маршрут е имало автобуси, които да извозват пътниците. В Смолянско пороите и грамотевичните бури не спират. В цялата област продължават да се активират свлачища. По груби сметки, щетите от последното бедствено положение в общините Смолян и Чепеларе възлиза на милиони левове. Свлачища, изронен асфалт, подкопани основи на къщи и пътища – това оставят след себе си поройните дъждове всеки ден. В чепеларското село Острица хората казват, че почвата вече не може да поеме водата. След последния порой, единствения път до тях и съседното село Лилеково почти е изчезнал. Ако се наложи, до двете села не може да стигне изобщо пожарна кола. Ами ако завали още един такъв дъжд, селото наистина ще остане откъснато. Защото самата дъждовна вода се стича по пътя и върви точно на свлачището, което допълнително подкопава асфалта. Опитваме се, нали, да отклоняваме водата с камъни, с каквото можем. Мобилизирате се всички? Мобилизираме се всички, цялото село, нали, излизат, помагат хората. Най-големият ви страх? Ами, най-големият ми страх е... Ако остане така за зимата, защото тогава наистина и снегопочистващата техника няма да може да влезне. В селото са се активирали общо три свлачища. Асфалтът е изровен почти навсякъде, а хората и днес се опитват с подръчни средства да възстановят щетите. Не отиде на къщата, ще да падне къщата, ама размина се само с плевнята. Плевнята падна. Това е най-хубаво да няма човешки жертви, пък другото ще се прави. Много вода, много нещо. И тук надолу всичкото поднесе. Не можем да направим нищо. Разбрах, че даже диги сте опитвали да дигате. Еми, ние се опитваме, ама какво можеш да направиш нищо? Това е тук много вода. По груби сметки на управата в Чепеларе, щетите в общината след бедствието възлизат на над 1,5 млн. лева. Това е на пръв прочит. Не са минавали геодезисти, не са минавали проектанти, чакаме ги тази седмица да дойдат експерти, така че да имаме една по-реална представа за размера на щетите. И за никой не е тайна, че община Чепеларе в затруднено финансово положение, с над 4 милиона задължения, няма как със собствени средства ние да се справим с тези щети. И в момента подготвяме вече окончателно така писмо до Министерски съвет, до Комисията по бедствия и аварии за неотложна финансова помощ. Не по-малко са щетите и по републиканската пътна мрежа в цялата страна, включително пътя Асеновград Смолян, обяви по-рано в Хасково министър Николай Нанков. Говорим все пак за около 1,5 млн. – 2 млн. лева само по републиканска пътна инфраструктура на база на предизвикани свлачищни процеси, но факт е, че тези природни бедствия, тези интензивни валежи, говорим все пак за изваляване в рамките на 5 до 6 часа за двумесечната норма. Дали и кога ще се отпуснат пари за укрепване на свлачищата в района и изграждането на подпорни стени край опасните реки, предстои да разберем. С 300 лева е глобено физическо лице за изхвърляне на строителни отпадъци в района на село Добрич. Това съобщиха от Регионалната инспекция по околната среда и водите. През миналия месец са извършени 107 проверки на 106 обекта. Съставени са 8 акта и са издадени 3 наказателни постановления на стойност 500 лева. През месец юни екоинспекторите са съставили 5 акта по закона за биологичното разнообразие, 2 по закона за водите и 1 по закона за управление на отпадъците. 3 глоби имаме с наказателни постановления, 3 глоби на физически лица, като двете са пак за такива нарушения, за извършени дейности в защитени зони без оценка за съвместимост. А едното е за заловен на място
изхвърляш строителни отпадъци, физическо лице, който изхвърлял строителни отпадъци, и му е съставен акт и има и наказателно постановление за 300 лева. Поради възникнала опасност от замърсяване на околната среда е наложена принудителна административна мярка, с която се спират дейностите по транспортиране на отпадъци до площадки, разположени в Димитровградското село Крепост. На зеления телефон на инспекцията са постъпили 11 сигнала, 7 от които за бедстващи животни. И имаме 5 щъркела са откарани в спасителния център за диви животни в Стара Загора. Няколко костенурки са освободени имаме освободени в подходяща среда и закарани 3 костенурки в село Баня, в също такъв специален център. И малка ушата сова. В резултат на наложени предписания от екоинспекцията са били почистени 3 нерегламентирани сметища в землищата на Меричлери и селата Добрич и Жълти бряг. Събраната сума от наложени санкции, включително за предишни периоди, е 736 лева. 21 лодки от 5 отбора, разделени в 7 класа, взеха участие във втория кръг от републиканското първенство по водомоторни спортове. То се проведе през уикенда на язовир Брягово до Първомай. Състезанието беше организирано от актива на морски клуб Първомай и с финансовото участие на общината. Домакините от морски клуб Първомай участваха във втори кръг на републиканското първенство по водомоторни спортове само с 2 лодки и се класираха четвърти. Радослав Савов зае второто място. Първи станаха лодките на Тутракан, следвани от Порт Лом и Ряхово. С най-много лодки участваха ломчани. В тяхните редици е и 12-годишният състезател Диан Йорданов. Той обяснява интереса си към този спорт така. Еми, защото е екстремен и ми идва отвътре. Трябва да благодаря на Бай Спиро, на тати и на другите хора от клуба. Бай Спиро или Спиридон Каменов повече от 50 години е свързан с моторните лодки. Състезател, механик, треньор, накратко доаен. На този спорт децата идват много от малки и научават такива неща, като те навън не може и няма от кой да им каже. Те се учат на достоинство, на честност, на борба, амбиция. Аз мога на тя да стана зад гърба ми, да знам, че те никога няма да ме провалят. Да изпробва своята лодка, която от по-висок клас, на Бряговския язовир беше и Николай Сурков, Никси. В края на месеца той ще участва в кръг от Европейското първенство по водомоторни спортове в Талин, Естония. Очаквам да успея да се настроя добре и да влезна поне в шестицата на Европа, където по принцип, нека пак да звучи нескромно, почти не излизам. Наградите бяха връчени от кмета на общината Ангел Папазов, съдията Стефан Цветков и майстора на спорта и дългогодишен състезател и треньор Георги Спасов. Две малки еленчета са новите попълнения на зоокът Кенана. Те са били родени преди дни, но вече радват посетителите на парка. За втора поредна година се раждат лопатарчета в Хасковския зоопарк. От 2 елена, 4 кошути и 2 малки е образувано стадото лопатари в Хасковския зоопарк. Началото на развъждането е започнало преди 3 години, когато парка се здобива с чифтокопитните животни. Днес вече може да се похвали с второ поколение малки еленчета. Този елен, който виждате тук, е родоначалника на цялото това стадо, което смятаме да увеличаваме, понеже работим с дивечовъдни стопанства, където разселваме нашите приплоди и взимаме от тях други, за да се получи смяна на кръвта и да може да се поддържа едно стабилно поколение и потомство. От зоопарка в Стара Загора вече са предоставили мъжки лопатар, който ще е новия глава на стадото. Досегашният елен ще бъде даден на дивечовъдни стопанства. Ние работим с тези дивечовъдни стопанства и разселваме в природата тук получените приплоди, което е една също от основните цели на зоопарковите. Те не са само място за затваряне на животни, а за създаване на нови и поддържане на видовото разнообразие.
В Хасковския зоокът има близо 210 животни от 34 вида. 20% от тях са приплоди на Сабия парк. В него могат да се видят и видове, които са записани в Червената книга на България. Паркът е любимо място за посещение на малки и големи. Кое ти е любимото животно в зоологическата градина? Ами, зайче. Защо зайче? Тът са пухкави. Интересно ли ти беше днес в зоологическата градина? Кое е животно ти е най-любимо? Тигър. Тази година зоокътът на Кенана ще отбележи своя 60 годишен юбилей. Официалното честване ще бъде организирано в празничните дни на Хасково през септември. Иван Ганчев е балкански вице-шампион по джудо. Хасковлята спечели сребърния медал на първенството в Черна гора. Иван Ганчев остана на крачка от титлата на Балканското първенство по джудо в Черна гора при юношите младша възраст. Категория до 66 кг хасковлята записа 3 победи. Така стигна до финала, където го чакаше битка с представител на домакините. Черногорецът стигна до успеха и така възпитаникът на Хасковският клуб остана втори. Съотборничката му Калина Сталева донесе още един медал за България. При девойките в категория до 32 кг Сталева завърши трета с актив от 2 победи и 1 загуба. Извън разпределението на медалите останаха София Сотирова и Георги Начев. Българският отбор пък завърши с актив от 1 златен, 3 сребърни и 6 бронзови медала. Така се разделяме. Гледайте ни на нашия интернет сайт etv.bg. Сега останете с програмата на ETV и прогнозата за времето. От екипа ни лека вечер и успешна седмица!